Копиле! Върви се, ке да направям супа. Ойде, Гьоно, мама ке му отепа. Без Гьона стана, ке си купам чик команово, бе. Шо толкова ефтини, бе? Дой сам, бе, да не те извлечам я. Идам. Шо, бе, чик команово ли ке взимаш? Я, ако сакам, и опинци ке си купувам. Кой си ти да ми кажеш на мен, шо да си купувам? Доро е, брат, не се люти. А стварно ли ке теб майка ти, шо си ги скинал чизмите? Леле, гобиле, сега ке те избушам. Види го, вай, фусил. Яна е шума градила, леле, Яна е шума гради. Фусил ознял да пее. Те ако сакаш наберем я таа одаца Лукас, беле руже. Беле руже, а? Беле руже, беле руже, беле руже. Па ме заеба. Беле руже. Застани от иките се му убивам. Човек им убил, чека малко, не ли е во демократия? Всяки ти викна полиция и кой те ева? Добър ден, аз съм полиция. Слушам алтертерале, сте на коя стара жена? Ама я не. Имаме докази, зато мора да ти дам казна. Ке се видиме на суд чаприедно. Па ме заеба. Застани, копиле. Абе, два пъти ме заебаваш и песната не ми е изпя како шо треба. Ти ли со мене майтапки си играеш? Сега ке ти фрлам петарда. Копиле! Сега си готов. Мамето да ти го. Да ти имам и зая кисе. Съблечеме го, вземаме ги парите.